Здравейте хора, аз съм Павлин, вие гледате MBG. Днес ще поиграем малко Clash Royale. Не знам защо и другия клип се получи така. Сигурно защото... Не знам аз защо. Снимам пак с Mobizent. Надявам се сега да снима по-качествено и хубаво. Влизаме в Clash Royale. Ако искате, утре ще направим с моя приятел предизвикателството да си оставим всичките тауъри по едно XP или на едно кръв. Както ще намалим малко звука. Както виждате, аз съм 10-та арена. Един приятел ме качи, защото аз не можах. Моите приятели доста зле се представят за клан честа, защото всичките се качиха на 10-та арена и на никой не му се събира. Но както и да е, мен ме е страх също да играя. Затова първо ще направим едно friendly battle. Ето ми го моя дек, имам още една легендарна Sparkito, но не я използвам, защото е слаба. Имам и Canon картите, 11 спечелих. И сега с моя приятел чакаме в шопа да ни се падне бандит или lumberjack. Ще изиграем един Classic Challenge. Ще видим колко победи ще направи и ще изиграем сега една френли на трипъл елексира. Дано някой да ми приеме. Много бързо. Не вярвах. Веднага започвам. Switch. Аз ще защита с моя голем. Защо така насича и аз не знам. Но както и да е. Защо? Не знам защо да си. Ей, сега този уич гаден. Този е добър. Изглежда. Какви са тия? Това е моята най-гадна карта, която най-много мража. Ай, дълъг, много е мизеве. Пуша сега един минион хорд. Един уич. Този електро пак ще провери нещата. Защо е електро? Уич. Тук мисля, че ще загубим. Той пичагата и той е на 10-та арена, тъй че трудно да го бием. Както ви казаха, друг човек ми качи арената. Приятел, не човек. Защо? Доста добър. Не вярвах, че ще ми се падне такъв добър. Ще му направим за сега едно бързо комбо. С Graveyard и... Не може да се получи. Не знам. Тук колко напускат и бе? Спрете се малко бе. И пак не се получи комбото. Играта ме мражи. Моля ви се хора, кажете ми с коя програма да снимам. Молявам. Не знам защо изобщо ми се получават такива клиповете. Гадни. Да, биха ни. Доста добре играе. Много смешно. Ще изиграем айде още една битка. Хайде да е. Преми някой. Той има 3 човека. Няма да приема. Сега ще чакате да видим джемовете. Айде ще изиграем само една батъл. Да не загубим.
Айде. Ще изчакаме да пусне той. 10 левел е. Елитки, моята най-ганна и дразнещата карта. Да. Втората ми най-ганна и дразнеща карта. За мен. Никой го интересува. Сега ще ми направим едно бързо комбо. С Graveyard. Тази Валкирия малко ще провери нещата, но както и да е. Giant да удари доста. Още веднъж. Браво. Доволен съм от атаката си. Атака. Бипо. Ай! Защо? Не. Защо? Спри се, бе. Какво прави това Вичо? Мали, къде е това Вич? Взе половината ми тавър. Не вярвах, че Вичо ще вземе половината ми тавър. С рейдж. Мали, пак ли това гарен Вичо? Не знам, какво ще трябва да го спирам. Ай, и Валкирия. И се сте намазала. Утърпи Валкирията. Много гадно комбо прави този човек. Какъв е това, бе? Дек се затива. Дайте мини хордовице. И все пак... Добре, как ти да. Ай, защо е? Добре. Дай се една атака. Бързо. Бързо една голяма атака. Ей, имаме 15 секунди. Едва ли ще направим бърза атака, но както и да. Защо Фриз? Защо? Не, загубихме. Това е. Ей, колко ме яд, можехме да го бием този. Повече няма да игра, че ще падне и моят приятел ще ми се разсърди. Ей, колко ме яд. Айде бе, някой няма ли ми приема на трипъл елексир? Чакайте, ще играем с друг дек. Къде беше? Ето го този. Фермата ми е за защита, добре. Имам ли спел? Не. Ще заменим Сокет Грейвер. Може да е скъп, но трипъл елексир. Айде бе, някой няма да ми приеме. Гледай как ме дразните неща да ме приемат. Всъщност това видео го направих да видя дали ще върви Dark Master. Тоже мога го бием. Дали ще върви това Мобизенда на такова. Хайде да видим сега дали ще успееш да ми... Сега, защо какво стана? Защо не ще да ми пуснат трите мускетарки? Не! Сега ти щупих главата. Сега ти щупих главата. Направо те разбих. Направо те отрепвам.
Yes! Тази битка мисля, че ще е не битка ми friendly battle. Аха! Иска би си Fireball. Няма да ми убивате. Yes! Той този е слаб, нищо, че е на 10-та арена, да. Той качи слава Ундек. Защо така задби? Не знам. Еми, една победа. А тук загубих и ме яд. Как ти да е? Имам спарки в шопа. Ако искате, ще снимам, когато отварям това. Ще чакам Legendary Chest в шопа. Ще снимам, когато го отварям. О, играя с най-големия си враг. Защо ми се падаш точно ти? Питам аз. Точно ти, Митов. Голям враг ми се падна. Чак, колко мушкетарки ме напуска, бе. Али зарежди. Пичага, що направи ти, бе? О, бая, гадно го спрях. Не? Охо, съсипахме го и този. Много мускетарки напуска. Но все пак го бихме. Така, казвам ви, че утре ще направим с моя приятел този чалендж. Да се направим кулите с едно XP. Ако ви е интересно, гледайте. То много ютубъри са го направили, но както и да е. Решихме и ние да се пробваме. Пък когато събера малко повече джемове, ще играем и на Grand Challenge. Ако ще съберат моите приятели клан честа, ще го отворим заедно. И мисля, че скоро ще имам Giant и Magical Chest, така че и тях ще ги отворим. Надявам се клипа да е станал, да ви е харесал. Абонирайте се за мен, дайте по един лайк, ако ви харесва клипа, разбира се. Не ви карам на сила. И до другия път. До утре. Чао от мен.